Не съм спирал да си бъда стандартния психолог и съветник, но на второ място отговарял съм и на тебе ще ти отговоря право в очите сексуални проблеми. Mm-hmm. Най-вече сексуални, даже много повече съм сексолог през последните години, да не кажа от самото начало. От какво естество? Липса на способност, липса на желание или липса на увереност? Или те са обвързани, предполагам? Обвързана, разбира се, но има си и физиологични, които са най-трудните, и сега моята работа е в психологичните и в ограмотяването. Всеобщото е мнението, че живеем в сексуално разкрепостено общество, нищо не е по-далече от истината, точно обратното. Ние не сме информационно бунище от порно канали и достъп до порно. Пак ще зазвуча като чичак, но конкретно и млади, и големи не са толкова различни случаите. Основно с мъже над 70%, 30% жени се допитват. Но се радвам, свързваме с различни подкасти и телевизионни предавания, когато говорим съвсем пичовски за неща, които ни пречат да сме удовлетворени от интимното общуване. Ще цитирам пак Вадим Зеланд. Много ми хареса, че секса при нас, човеците, на първо място е за духовното сливане на две същности, после за възпроизводство. При животните те си се разгонват, чифтосват си се, няма нищо срамно, стават и си заминат откъде е. Докато при нас хората е в по-друг етап на божествената еволюция, да го кажем. Но вече в съвременното общество, когато ти имаш достъп до интернет, говоря за набори от 2000-та, от милениума насам, редовното гледане на порно, говоря ти нещо съвсем конкретно, което е глобална пандемия, създава съвсем други нервни връзки в мозъка за сексуално поведение и сексуално практикуване, когато ти си израснал с тонове порно и е нещо нормално да мастурбираш десетки пъти на ден, което ако си направите собствено изследване, ще видите, че за много хора това е нормално и си е тяхна работа, Но идва момента, когато ти трябва да имаш нормално, както го гледаш по филмчето, с една, две, три жени или там, каквото си избереш. И когато не се получава ерекцията, много пъти проблема е психологичен. Пренасищане. Това е на първо четене. И вече влизаме в детайли, конкретни съвети, лайфхакове, личен пример, неща, като чуя, особено в мъжки компании до днешен, на мен никога не ми е падал и припадам от смях, аз не мастурбирам, моля. Все още мога да го чуеш най-вече в мъжки компании и тия клишета и индивидуално подхождам. Едно време се казва ли, ще ослепееш, ще ти пораснат косми по ръцете. Да, аз минах през тази индокринация, през соца, събираха ни и точно това ни говориха, да не мастурбираме. Това, което изброи, включително и други идиоти. Другото е, жените по никакъв начин не споделят за... Така че пак слизаме в дозата. Дали мастурбират или не. Пак влизаме в дозата. Знаеш ли за колко дори близки са смееш, защото ме гледат? Близки приятели са имали период, който е нормално да имат 10 мастурбации на ден. Това си е геройство. Чак сега, това си е геройство на практика. И стана така, че с моите близки приятели, които ме гледате в момента, им разказвам, пак професионално не казвам за кого става. Просто споделям, вече ми се насъбират случаи, където идват момчета, които имат проблеми с сексуалното си общуване с другия пол или с същия пол и нямат ерекция. На какво се дължи? Повечето от вас не са абонирани към YouTube канала. Ако това, което правим, ви харесва, можете да ударите към банката, да ни дадете един subscribe, може да ни последвате и в социалните медии. Навсякъде сме Чуваме се каст. Имаме Facebook, Instagram, TikTok. Също така можете да ни слушате в Spotify и Apple Podcasts. Ако наистина ви харесва съдържанието ни, станете наш патрон в Patreon на Чуваме се каст. А сега към госта. И влизаме в детайли, то почти десетки случаи са едни и същи, те как ми по 7, 8, 9 чекийки. И аз подскачам, те вече са го пребили направо долу положението. Те са го израснал с немско хард порно. Пикам пич, не е ли нормално 1, 2, 7. И го разказвам това в фитнеса на, да кажем, дори на техни набори, мои приятелчета, Знаете кои сте. Момчета, знаете кои сте. И те нещо не ми реагират. И когато се виждаме следващия фитнес, викам аз като един детектив. Викам, вие защо не ми реагирахте? Тук, ти по колко аз по 6-7. Колко? 10 съм стиг. Как 10, бе?
И се оказва, че нещо нормално. Може би през такъв период минаваме на когато си израснал с свободен достъп. Нали, през соца ние, ако добараме някое списание или касетка, така че, както го каза, наистина част от това да се наситиш. Консумеризма е проблем в момента. Но има изход от това положение и много пъти това насищане е проблем за нормално сексуално общуване, защото ти години наред си свикнал, нали, шляпа Генчо, жули Генчо, когато вече имаш реална среща от първи, втори и трети вид, когато има и някакви миризми или айде давай, и мога да влизам в много детайли, но ще е съвсем друга тема. Той чисто на физическо ниво е проблема на общуването след пренасищането с порното, защото хората нямат представа как да правят секс, защото взимат идеята за това как това да се случва от порното. И сега давай задна, дай настрани, дай нагоре, надолу. Сега движиме се, сменяме пози на по 5 минути. Ето ти го пак Грегор, ето ти го и махалото, което го налага съвременното порно, но и 70% да кажем тако, има 30%, където си е много добро и което е препратка към класическото. Но вече тук си има индивидуални вкусове, мириси и така, нали, хора с вкус, избягваме хора с мирис. Това няма ли значение, всъщност не се ли намесва директно върху дейтинг културата? Културата на срещите, защото ако ние в момента страшно, и ти визира... Да, ако ти визира точно поколението след 2000-та година, аз съм 9-1, мога да се... Малко да се дистанцирам. Да, буквално ако съм циганин, мога съм ти баща, преспокойно. Да. И всъщност, защото дейтинг културата... Стига се засегахте. Защото дейтинг културата в момента именно тази консумеристка идея да изпиеш другият. Сега ще излизам с блондинката, утре ще излизам с брюнетката. Сега искам да излизам Мислиш ли, че някой е застрахован и не разбира се, че минаваш колко ще заседиш да се правиш ти на... Точно, това е изкуственият модел, модела, който ти се дава. Доколко се заседиш, доколко го правиш. Не, има си хора, които познавам и мои набори по-големи, които до ден днешен го правят. Викам, добре, пич, това е, много ми е яко. Дори не са му и комплекси, ама той го може. Просто си е секс машин. Да. Ама за повечето това е избиване на комплекси. Най-общо казано. Да, защото гледането на другия като месо и всъщност по-друго искам очакванията от сексуалната връзка. Лайковете, това е проблема в лайковете. Много от емоционалността на дамите, говорят директно за моите клиентки и господа, те си взимат емоционалността от лайкванията, от коментарите. Имат си своите сексуални играчки, имат си своите... Те са вече 10 канала свободни, може би, от кой да е доставчик на... Да не говорим за интернет. Той си взима емоционалността от тия палчета. То трябва палчето да е на друго място и така.